Здравейте, приятели! Правя това видео за тези, които уважават, обичат и използват даровете на природата. Сега за втори път ще събирам невен, който расте в градината ни, и ще направя крем с мас. Преди 2 седмици събрах и направих. Събирам само свежи цветове. Ето от тази част тук вече съм събрала малко. Това са жълто-оранжеви цветни кошнички. Ще ви покажа как ги правя накратко. В купа ще стопя около 1 чайна чаша мас, домашно приготвена. Купуваме от местни животновъди. И като се стопи, ще добавя около 1 шепа цвят. Аз ще ви покажа. Котлона е на 4-та степен включен. Сложих билката в стопената мас и ще ви прочета от една стара книга "Билките в България и използването им, лечебното действие и приложение". Книгата е от 1973 година. Междувременно намалих на 2-ра степен котлона, да се пържи, така да се каже, по-бавно. Подпомага зарастването на раните и растежа на нови тъкани. Действа противовъзпалително, нервно успокоително и противомикробно, понижава кръвното налягане и засилва работа на сърцето. Прилага се при различни видове наранявания и рани, травматични, стомашни язви вследствие на разширени вени и склероза на съдовете при сърдечни заболявания, пиурея, възпаление на венците и други. И нататък продължава, че се използват при болестни състояния в критичната възраст на жената, жълтеница, болести на далака, недостатъчна и болезнена менструация, за задържане при бременност, при кожна туберкулоза, възпаление на лимфните възли, рак на матката и гърдите, кожен рак и други. 2-3 минути продължи пърженето и изключих котлона. Само ще ви зачета как препоръчват употребата. Настойка от цветните кошнички и зехтин 1:10 се прилага за мазане на трудно зарастващи рани. Начин на употреба: 2 супени лъжици от стръковете или цветните кошнички се заливат с 400 мл вряла вода и се оставят да киснат 2 часа. Прецедената запарка се пие по 1 винена чаша преди ядене 4 пъти дневно. Ето, мъстта се поохлади. Сега ще прецедя сместа през ситна цедка. Показвам ви от преди 10 дни крема, който направих. Съхранявам го в чекмеджетата на хладилника и има голяма трайност. Приятели, този крем се приготвя много бързо и лесно и е много полезен. Може да се използва за мазане на лицето и ръцете. Кожата става по-мека. Препоръчвам ви да го направите сега, защото невенът цъфти сега. А това е количеството, което се получи от дозата, която ви показах. До скоро, приятели!